Кабинетът Радев представи управленската си програма в навечерието на първите 100 дни от управленския си мандат. Премиерът Румен Радев гарантира, че данъци и осигуровки няма да се променят, а социални плащания няма да се отнемат. Новият механизъм за определяне на минималната работна заплата обаче предизвика спорове, които продължават и в момента. Новините от последните седмици пък ни предложиха други житейски сюжети. Деца убиха мъж, при това на Младежкия хълм в Пловдив. Мъж пък преби доведеното си дете, което е в кома, и лекарите в Пирогов се борят за живота му. Агресия, пред която първо оставаме безмълвни, а след това си задаваме редица въпроси. Основният обаче е къде сбъркахме. Добро утро, казвам на Наталия Ефремова, министър на труда и социалната политика. Добре дошли. Добро утро. Сега заедно с вас преди минути изгледахме този пример от Созопол. Всъщност, една такава активност на децата ни част ли е от решаването на проблема с агресията и негативното влияние на мрежи като TikTok? Без съмнение, това е най-доброто лекарство, бих казала, за това да изграждаме морален компас у нашите деца, за това какво е добро, какво е лошо, какво е истина, какво е реалност, какво е виртуална реалност. Така че всякакъв тип спортни дейности свързани с творчество, дейности свързани с това да развиваме фантазията на нашите деца в посока на правене на добро, е лекарството, както казах, което ни трябва в тази тежка ситуация, на която сме свидетели. По какъв начин обаче държавата може да стимулира именно такъв тип хора да правят да създават подобни занимания за деца? Децата да бъдат ангажирани много повече в спорта, в активностите, в този тип дейности, а не да ги оставяме да висят в виртуалното пространство и, както се казва, да тръгват в посоката, която категорично не ни харесва. Без съмнение, държавата има много възможности и инструментариум да го прави, както в училище, с всички европейски средства, които разполагаме в Министерство на образованието и науката, така и с средства, които ние имаме за допълнителни занимания, развитие на социални услуги за деца, тогава, когато има необходимост малко по-задълбочена работа с определена група проблемни деца, а също така и Спортното министерство, Министерство на младежта и спорта могат да се включат с националните си програми. Те най-често са финансирани от държавния бюджет, така че да подкрепяме и младежки центрове, и повече работа с спортните клубове, развитие на тези спортни клубове, за да можем да осигурим една добра и безопасна среда за нашите деца. От последните инциденти, както с задържаните за тежки инцидент в Пловдив, които са пълен антипод на децата, които видяхме от Созопол, така и с детето, което пострада от своят доведен родител, каза се, че в някои от случаите там са работили и социалните служби. От това, което вие разбрахте, че се е случвало преди, какви изводи си вадите? Къде се къса нишката? На първо време от все пак първоначалната информация, с която разполагам, става ясно, че все пак имаме проблем с разговора между институциите на първо място, т.е. имаме една недобра комуникация, която със сигурност ще направи всичко възможно да бъде подобрена от тук насетне. По отношение, двата казуса, които вие споменавате, са доста различни. Да, те са много различни, но резултатът е еднакво притеснителен за обществото ни като цяло. Затова в единия случай става въпрос за престъпна дейност, която става въпрос за случая в Пловдив, която, доколкото имам информация и от службите на МВР, става въпрос за една доста планирана дейност, която е работила със съзнанието на нашите деца дълго време назад, така че там социалните служби по-трудно биха могли да влязат в действие изначално. Разбира се, биха могли да бъдат по-добре информирани. Оказва се, че в крайна сметка никой до момента от семейната среда, от съседската среда, от образователната или от социалната не е забелязал особени проблеми в поведението, което би трябвало да може да бъде хванато на време
защото има инструменти, които са разработени, с които разполага съвременното общество и биха могли да бъдат използвани, така че да не се допусне такъв тип взаимодействие и в крайна сметка влияние върху детската психика. Докато в другия случай става въпрос за едно невинно дете, което става жертва на абсолютно недопустима жестокост от страна на възрастен. Там вече социалните са можели да направят доста повече неща. Мерки, които да поставят под закрила не само това дете, но и цялото семейство, той има братя и сестри, на време, така че да не се достигне до този наистина изключително тежък финал на действие от страна на възрастен спрямо тези деца е недопустимо за системата ни. В тази връзка аз още следващата седмица свиквам. Първо ще отида в Пловдив, за да разговарям с децата от съвета на децата, които са към Държавната агенция за закрила на детето. Искам да чуя и тяхното мнение. Какво можем да направим по-добре за подрастващите и за това да подкрепим тяхната по-добра среда. Също така свиквам и ще разговарям с местните социални служби и отделно с Държавната агенция за закрила на детето, с Агенцията за социално подпомагане възнамеряваме да изградим един специфичен нов план за действие, така че да укрепим закрилата на детето. Днес стават точно 100 дни от началото на вашия мандат. Каква ви е равносметката от тези 100 дни? Какви основни проблеми в социалната и трудовата сфера фиксирахте в този период и какви неотложни решения ви се наложи да вземете, за да преодолявате поне първоначално това, което не ви харесва как върви? При всички случаи социалната система на първо място трябва да бъде справедлива и това е всъщност мотото, под което разработихме с моя екип частта пазар на труда и социална политика. Това е най-важната задача да осигурим справедливост тогава, когато работим за хората и когато осигуряваме в крайна сметка помощ, съдействие и подкрепа за най-уязвимите групи. Много ми се иска, и това сме го заложили в програмата, да обърнем философията на цялата ни система и вече от пасивна система тя да стане активна, да може да даде знания, умения на всички хора, без значение техния социален статус, тяхното образование, техните възможности, дори и физически възможности, така че да могат да бъдат те едни активни участници в обществения живот, да помагат на себе си, да имат възможност да се трудят, да бъде изграждана тяхната личност от дори когато са деца родени с увреждане, в което е вродено, да могат да бъдат възпитавани и обучавани, така че да бъдат полезни на себе си и да се чувстват пълноценни. Сега, представихте програмата за управление, но част от нея всъщност като че ли започна да се реализира и преди представянето, например, механизма за определяне на минималната работна заплата. Какъв механизъм предвиждате и защо това, което до момента сме видели, поражда тези спорове и недоволство предимно сред синдикатите? Трябва първо категорично отново да заявя, че действащия до момента механизъм беше изключително автоматичен, фиксиран само върху един показател, който не отчита всички социално-икономически критерии, които трябва да бъдат отчетени, когато се формира нивото на минималната работна заплата за страната, тъй като това е тема за доходите, тема за хляба на много голяма част от семействата и не е без значение как достигаме до определено ниво на техния доход, отчитайки покупателна способност и инфлация, така че в крайна сметка да осигурим точно това, за което говорим. Достоен начин на живот, адекватен доход дори за най-ниско квалифицираните и най-ниско платените. Темата действително се разисква от много години. Има доста голяма разлика. Аз съм в тази тема и в тези разговори от много години с едно малко прекъсване през последните
месеци до една година назад. Виждам разлика в момента в начина, по който социалните партньори сядат на масата на преговорите. В момента имаме няколко изчистени въпроса като начало, отправна точка, от която да тръгнем, върху кои критерии да се разработва тази формула. И от тук насетне предстои, стана ясно в последните ни разговори, че по-скоро социалните партньори предпочитат да договарят, т.е. ние да имаме механизъм, който формира минималната работна заплата, а не автоматична формула, защото и двата подхода са напълно възможни. И от тук насетне вярвам, че ще имаме един добър разговор и много, много бърз успех. Сега, ако се запазят тези критерии като издръжка на живот и като средна основна заплата, откъде ще идват данните при положение, че Националният статистически институт поне към този момент не ги мери? Националният статистически институт не мери в момента само индикатор, свързан с издръжката на живота, но той има достатъчно други данни, около които синдикати и работодатели коментират и в момента заедно с нас даваме различни предложения как да се измерват в крайна сметка издръжка на живот, която не е самостоятелен индикатор, тя е част от пакет от формула, която може да бъде използвана, така че в крайна сметка да говорим за индикатори като производителност на труда, брутен вътрешен продукт, в крайна сметка добавена стойност, все теми, които са свързани с минималните доходи и изобщо политиката по доходи. Можете ли да предположите каква би била минималната работна заплата от 1 януари 2027 година, ако се обедините и постигнете съгласие около този механизъм, който обсъждате в момента? Не е добра идея да спекулираме с цифри, преди да сме спряли на един относително обективен начин на нейното формиране. Това, което мога да кажа, и това е задължителна моя задача, по която ще работя, че няма да допусна оставане на настоящото ниво за тази година като определяне. Оттам насетне колко напред може да отиде е въпрос на изчисления, които в крайна сметка да дадат една обективност. Обективност от гледна точка на икономически възможности и от гледна точка на социалната функция на минималния доход. Каква ви е амбицията по отношение на политиката на доходите? Колко според вас, с каква динамика трябва да растат доходите през следващите години, така че да изравняваме, т.е. да преодоляваме различията, които има и в Европейския съюз? Политиката по доходите сама по себе си като динамика не може да бъде изключена от фактори, които са свързани с нашата производителност на първо място и с икономиката, с която разполагаме. С ръста на икономиката, това е ясно. Точно така. Идеята е да градим една икономика с висока добавена стойност и тогава доходите съвсем естествено вървят нагоре. Ако ние не развиваме достатъчно инвестиции в страната, високи технологии, нашата политика по доходите няма да може да бъде висока. И в тази връзка, за да можем да движим напред политиката по доходите, най-важното е да работим в посока на това хората да имат по-висока квалификация. Българското общество като цяло не е обичащо да се обучава. По-скоро не разбира, че обучението продължава до края на живота. Точно така. Тоест, ние трябва ежегодно да полагаме усилия да се включваме в различен тип обучение, без значение дали работим някъде, дали сме заети или сме безработни. Задължително трябва да се търсят различни форми на обучения. Ние, между другото, доставяме изключително голяма палитра от безплатни обучения, както за професионална квалификация, така и за по-кратки умения, по-бързо придобиващи се умения. Но хората определено не ги търсят много убедено,
че това ще им донесе в крайна сметка по-високи доходи. Когато си зареден с знания и с квалификация, съвсем естествено е, когато отидеш да си търсиш работа, вече да имаш претенции за по-високи възнаграждения. Така че двете неща ще бъдат доразвивани и аз ще работя много в посока на това да осигурим все повече възможности за обучение. А как ще се балансира системата, пенсионната система, въобще бюджета на Националния осигурителен институт? Знаем, че в момента голяма част от него идва от бюджетна дотация. От една страна резерва е в ръста на доходите и изсветляването им. Но какво друго трябва да се направи? Това предвиждане за плавното увеличаване с 1% пункт на осигурителните вноски отпада или ще се запази? Първо бих искала да кажа, че когато говорим за... Вие ми зададохте въпроса как ще се балансира пенсионната система, но аз предпочитам да говоря за осигурителна система, защото в крайна сметка това не е разговор за едно неопределено бъдеще, когато свърши нашия тук житейски... става въпроси за обезщетенията при... Точно така. Тоест, това е мостът между поколенията днес, поколенията, които работят в момента и хората, които са в пенсионна възраст. Осигурителната система е много сложен организъм с изискващ ангажимент на обществото ни в момента, за да се чувстваме сигурни и да имаме доверие, че в бъдеще нашите доходи ще бъдат заместени достойно и ще можем да си осигурим един достоен живот. Тоест, колкото по-добре се осигуряваме днес, толкова по-добре и в бъдеще ще имаме своята пенсионна осигуровка, застраховка, както искате, можем да го наричаме. Това е посоката, в която ние ще работим. На първо място засилване на контрола. Контрола е свързан с борбата с сивата икономика, недекларираната заетост, но и изграждане на доверие на хората, че колкото по-добре се осигурява днес, толкова по-добре още днес получават своите права, а също и в бъдеще. И в крайна сметка сме осигурили старините на родителите си към днешна дата. Това ще е философията, в която ще работя. По отношение на повишаването или не на ръста на осигуровките, вие видяхте, че има и още малко по-меки, бих ги нарекла, инструменти, като максималните осигурителни доходи да бъдат повишавани вместо самата осигуровка като процент. Това е по-лекия и плавен преход. Там също се изисква и аз ще настоявам работодателите и синдикатите да преговарят, за да можем заедно да стигаме до най-добрите балансирани решения. Също и в управленската програма сме заложили още един инструмент за повишаване на тежестта на всяка година стаж, осигурителен стаж, така че да можем да балансираме между натиска на самата фискална система да се налага да повишаваме осигурителните вноски. Увеличавате целевата помощ за отопление от 310 на 322 евро. Сега там имам някакви центове разлика. Но ще се плаща на 2 транша. Защо? Това беше едно трудно решение, което трябваше да приемем във връзка с бюджетните възможности и опитите да снижим малко разходната част на бюджета. Затова я разделихме на 2 части. Тоест, това ще бъде разделено само за тази година, така ли? Надявам се, че само в тази година ще се наложи това разделение да го направим. Аз съм в разговори с Земеделското министерство как да осигурим едно предварително доставяне на по-голямо количество дърва за хората, така че и едно изтеглено във времето отложено плащане. Тоест хората да могат да си вземат дървата, които са им необходими, просто да ги платят по-късно, защото всъщност притесненията на хората в момента са точно тези, че няма да успеят сега, когато е... Има и нещо друго. Качеството на дървата, доставени през зимата, разбира се, не са толкова добри, защото те вече са увлажнени. Така че ще направим всичко възможно с колегите от местната власт и от Земеделското министерство, от горските стопанства да подсигурим по най-добрия начин хората.
Останаха доста теми, по които е хубаво да обсъдим с вас, особено точно по политиките за интегриране на хората с увреждания, но заради един извънреден брифинг в Пловдив няма да ни остане време. Ще ви поканя допълнително, за да говорим по тях, защото там също има много какво да се върши.